Снимаш ли? Да. Добре. Сега набързо ще обискотим един ананас по тайландски модел. Къде ще хвърляме буклука, не ми е ясно. Окей. Okay. Така, може, не е много остър. Но ще гледаме да свършим бързо цялата процедура. Режем отгоре, долу се реже после. Може и сега да се отреже, но после. А, не си се отреже. Тук режем така. Тук режем така. Така. Тук така. Сега късти страни. Така. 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 И остана. Тази час. Така. Сега остана съществената част. Значи, какво правим? Ей ги очите. Правим ги на по диагонал. Виждаме как върви най-добре. Тази ще я хванем. 2, 3, 4. Добре. Това го хващаме така. Хващаш ли го? Хващаш ли го? Ето. Махаме. Тук има още една. Махаме и нея. Продължаваме. По диагонал казахме. Ето. Така. Това са твърди части, които задължително се махат, понеже са много неприятно приядене. Така. Тук сме готови. Тук имаме съвсем малко. Остана не тук топът. Хващаме насам. Така. Готови сме. Аз съм го пропуснал отдеве. Ще го махна. Ето. Така. Не, няма да стане така, както мислиш. Ти не се вижда отгоре. Така, както мислиш, няма да стане. Така, мисля, че е почти готово. Сега режа долната част. И може да се каже, че сме готови. Снимай това тук. Ето ги, тези неща всъщност де-факто не отстраняваме. След което, дай тук, след което ананаса го режем последния начин. В така. Така. Всичко е меко и нежно. Ето го. Може да се яде без да ви влез, без да има опасност нещо да влезе в зъба и така нататък. Направихме маса около нас. Това вече няма къде да го сложим. Това ще го издем така, директно на дъската. Окей, това е.